Знаехте ли, че има приложение, с което може да сканирате козметичните продукти, които използвате и да проверите състава им, за да разберете дали са безопасни за вашата кожа? Приложението се казва InSea Beauty и сега искам да провериме състава на един продукт, който използвам отскоро и това е пъпкотрепач. Искам да видим дали има безопасни съставки за нашата кожа или пък е точно обратното – опасен. Всичко се случва много лесно. Сканираме баркода. Ето го. Ето така сканирам QR кода и получаваме резултат 14,8 от 20, което е много добър резултат и както може да видите е в зелено. Много рядко ще получите такъв добър резултат за някои от козметичните ви продукти. Сканирайте ги и вижте, дори на някои от най-големите марки и най-известните продукти излизат потресаващи резултати. Аз много се радвам, че пъпкотрепача е безопасен и сега спокойно ще мога да продължа да го използвам.